Добър вечер на всички! Малко късно започваме с поздравленията. Нетипично е за село Неофитрилски залата да бъде празна. Съжалявам много. Не знам каква е причината. Знаете, тук винаги как протичат банкетите. Почти няма място за присъстващите, но както и да е, може би има някаква причина. Да. Знаете много добре какво празнуваме днеска. Това са мартинските празници, Ден на самодееца, 8 март и Първа пролет. Бяхме подготвили маса за нашите гости, за общинските кметове, за местните кметове, но така е, не ни уважиха. Нашия кмет тук? Да, нашия кмет е тук. Сега аз искам от мое име и от името на настоятелството на читалището да ви поздравя с празниците, макар че на патерица, и подготвила съм на всички самодейки подаръци, които ще бъдат раздадени. Сега искам да поканя тук председателката на пенсионерския клуб Рада Гергинова и председателката на читалището Димитричка Маркова. Сега, и каквото да си казваме, тези две жени имат най-голяма отговорност към тяхните избрани, или как да кажа, без мъже. Става въпрос за тяхните организации, нали? Читалищните организации и пенсионерския клуб. Аз искам да ги поздравя с мартинските празници, да им пожелая да са живи и здрави, да са все така всеотдайни. Да сте живи и здрави. Аз също искам да кажа няколко думи, макар че сме пенсионери, ни много се радваме да работим с млади хора. В лицето на Евдокия съвместно сработихме, стана няколко години, път на празници и в пенсионерския клуб. Също искам да й благодаря, че поне един път в седмицата тя ме посещава и обменяме опит. Много обичаме да ходим на екскурзии, на театри и съвместно са допълваме. Благодаря ви много. И аплодисменти за моята председателка, Димитричка Маркова, да е жива и здрава. И беше избрана за още един мандат, 3-годишен мандат, като председател на читалището. Да е жива и здрава, моля, аплодисменти. Жива и здрава. Аз няма какво да допълня. Читалищният секретар каза каквото трябва. Честитя на всичките празниците и да сте живи и здрави до година пак. И сега, това, което съм подготвила, по едно саксино цвети, ще бъде раздадено на самодейките, да. И ако ми позволите, много бих искала така, понеже ми дадаха микрофона в ръката, искам да ви поздравя с една песен, акапелно. Това е поздрав за една душица, моя душица, която в момента не е в България. Да е жива и здрава, пожелавам много щастие, пожелавам и
да се сбъднат всички нейни мечти за това, за каквото е отишла в чужбина. Гледам те, сине, се мълчиш, тъжен си. Нещо в душата ти тежи, влюбен си. Нещо искаш да ми кажеш, съвет от мен ще искаш, зная. Седни до мен и слушай, сине, помни каквото ще ти кажа. Ех, сине, мой сине, каквото искаш ще ти дам. За любовта не искай, сине, съвет не мога да ти дам. Години връщат ме назад, спомена като тебе и аз бях влюбена. Но дойдоха дни горчиви, обичах го, но го остави. Сега с тебе, сине, сега с теб се утешавам. Ех, сине, мой сине, каквото искаш ще ти дам. За любовта не искам, сине, съвет не искам да ти дам. Ех, сине, мой сине, каквото искаш ще ти дам. За любовта не искай, сине, съвет не мога да ти дам. Мерси. Браво, колежки! Ще разнием в магистра. Ще не имаме. И понеже тая вечер, след малко микрофона ще бъде ваш. Ще ви го отстъпя, да? Значи в този живот научих две песни. Таз беше едната, сега искам да ви изпея другата. Ако ми разрешите. Не, акапел. Трябва да ви кажа, че когато бъдем на събори и когато излезе певеца и пее акапелно, това най-много се оценява. Защото с музика всеки може да пее, нали? Сега, музиката тръпва и всеки пее, нали? Важното е, когато се пее акапелно, да не се преминава в друга тоналност. Да се запази тоналността. Не знам дали ме разбирате, може би музикантите разбират за какво става въпрос. Що значи, че съм нас и нямам твоя накид и не живея в разкош. Кварталата монади, всички сме хора на този свят и носим чувства святи и всички имаме сърца и бедни